Уроци по родолюбие провеждат училищата в Ямболско в дните преди националния празник. Инициативата обхваща всички 10 общински учебни заведения на територията на община Тунджа. Първите два подвига, нали запомните, са на дядо Пойси и дядо Софронов. Готови ли сме да започнем? Да! Автор на уроците спектакли е младият режисьор и продуцент Искрен Красимиров, който преди няколко години заедно с съмишленици създава проекта «Незабравимата България». Вече са направени няколко филма и презентации, посветени на героите в българската история, които гостуват на различни места в страната. Днес урокът в Дражево е под юбилеен за мен номер 700. За тези 5 години съм направил 700 урока по родолюбие у нас и в 15 държави в целия свят. Искрен Красимиров Миров е наследник на един от Ботевите четници. Именно това го е мотивирало да се посвети на родолюбивата кауза. Това е една от причините, може би най-сериозната. Другата е, че съм от Враца, също знаете, там всичко е Ботев. Винаги съм имал интерес към историята, но катализатора беше наистина момента, в който разбрах за моя прадядо, че е бил един от Ботевите четници. Това ме накара да бъда изключително горд вече и да, както Левски реши да посвети живота си на отечеството, така от 2013 и аз реших да се посветя именно на тази кауза. В презентацията в училището в тунджанското село Дражево се включиха и самодейците от певческата група в местното читалище. Айде ми идете и я доведете рай на Поплёргиева. Националното самосъзнание се гради от първия ден в училище, дори от детската градина. И това е начина децата наистина да разберат кои са, каква е историята на техния народ и да се гордеят с нея, защото има за какво да се гордеем. Уроците по родолюбие в страната продължават. Проектът «Незабравимата България» скоро ще гостува и на наши сънародници в Оксфорд и Рединг в Великобритания и в норвежката столица Осло.